Следващия ден ни изненадва с ведрото слънце и синьо небе. Разбира се, температурата е все още много ниска, но поне имаме видимост. Затова и бързаме към друго интересно място в околностите на Монтана – село Бели Мел. Стигаме сравнително лесно до селото. Както знаем, по времето на траките, северо-западна България е била обитана от племето Трибали. Около селото са намерени много древни предмети, като накити и сечива. Селото е разположено по поречието на река Огоста. То е и родното място на Върбан Пенов, ръководителят на едноименното въстание от 1837 година. В центъра на селото се издига паметникът на героя, послужил като прототип на Вазов за разказа Белимелецът. Тъй като натрупал доста сняг, успяваме да се придвижим бавно из улиците. Нашата цел е храмът Света Троица, който се намира във високата част на селото. Потегляме натам. След известно време ходене и хлъзгане по стръмните улички, виждаме и самия храм. Отпред стои някакъв човек. Решаваме да се разговорим с него. Добре дошъл, бе, юнак. Юнак? И ти си юнак в случая. Отдалече идваш. Да видите нашия храм. Това ще да те питам всъщност. Ние сме все пак в храма в Бели Мел. Разбрахме, че е много стар. Много е стар, да. Разкажи едната част може да видите на тези колони. На тази колона пише Неда 1859 година. Фактически тая е пристройката, новата част на самия храм. А другата ще видите и вие ще прецените от кое време. Полуцилиндричен свод и двускатен покрив с каменни плочи. Наосът и апсидата са строени през 17 век, а притворът през 18. Иконостасът е изработен от неизвестен майстор. Той е таблен с частична резбена украса и позлата. Резбата се състои главно от растителни мотиви, подредени в симетрична композиция. Лозницата е с ажурна резба, изработена от цяла дъска. А каква всъщност е историята на храма? Защо се намира тук? От кой е направен, знаеш ли? Не се знае. Той възниква върху основите на тракийско светилище. После римско. Ще видите нещата, къде съм изложил в експозицията вътре. Намерих един дървен кръст, като почнахме да правим ремонт 2006 година тук. На самия покровче това беше изнило. На новата част правихме специално. Понеже другата, старата част е издирано камък до камък, като фурна. Да. И всеки един камък, както каза един човечец, всеки един камък е слаган тук с голяма любов, с голяма вяра. Според специалистите, в основната си част иконостасът на църквата е изписан от пътуващия зограф майстор Данаил Чтип, който работил в този край през 60-те години на 19 век. Смята се, че иконите от царския ред са рисувани от художника, който изрисувал параклиса на Чипровския манастир. В църквата Света Троица са запазени и други ценни икони, сред които иконата на Исус Христос, рисувана от тревенския зограф Цаньо Захариев, и икона на Свети Димитър, изографисани от поп Ганчо през 1816 година. Много ми е интересно онзи кръст. Чух, че има някаква много интересна история за гроба, който е там. Каква е тя? Каква е историята ли? Това е паметник на един руски войн по време на освободителната война. Те са били горе на Баира като разузнавателна група и
ранен и починал от раници тук след едно сражение в близкото село. Те 3 души се отцепили от самата група на разузнаване, да видят да няма турска войска нататък и почива и нашето население тук, Белимел, специално големи почести го погреба тук. Заедно с майстора посетил римската света обител. Разгледахме това, за което не стигна времето миналия път. Разгледахме околностите на Монтана, докосваме с невероятния град Чипровци, видяхме стари църкви и манастири и запознахме с много интересни хора. Сега обаче време се прибира на топло вкъщи, а на вас запожелавам лека вечер с програмата на BTV Action.